Но те го виждат на живо. Те са се пооплашили и така нещата тръгват. Но на живо го виждат, не на камера. Моля? Виждат го на живо, не на записа. Не, аз знам, че на камерата го виждат. На камерата. Тоест в момента, в който се случва, не са забелязали, но в последствие, когато преглеждат записите, виждат тази сянка. Точно така. Те се гледали в екрана в момента. И са очудили, тогава го връщат. После го връщат няколко пъти. Това е случая. Според управителя на бензиностанцията, обаче това била пеперуда. Може всичко да е, да. Прилича ли ви на пеперуда? На пеперуда ми прилича, това е по-скоро издължено елипсовидна форма и вътре в средата, мисля, че се виждат части на човек. Действително, да. Освен това човека се качва по тавана, което също движи се във въздуха. Да. Според вас, може ли да бъде фалшив този запис? Имам усещане, че може би не е фалшив. Какво направихте, Всичко е възможно. Когато отидохте в бензиностанцията, какво направихте? Естествено, се оказа се, че тя не е била освещавана от новия собственик на Лукойл. Не трябваше да казват името на бензиностанцията. Няма значение. Да не излезе, че ходят духове там. Това е тяхно предимство сега, че ги рекламираме. Може път бензина да стане по-евтин. Дано. Да ходят повече духчета. Да. И така направихме освещението. Успокоиха се децата. Те са млади хора, момчета и момичета. Още повече вече знаете, че е също гробищния парк. Аз им казах, че това е действително, ако е истина, без монтаж, това е духа на Стоян Кръстев.